Здравейте, това е видеоревю на Nokia C3 от Phone Arena. Телефонът е първият QWERTY Messenger с този тип клавиатура. С S40 мобилната платформа Nokia използва тази платформа в много от устройствата си. Тя в момента е най-разпространената в света заради огромния пазарен дял на Nokia. Не е смартфон, няма мултитаскинг, но платформата е доста стабилна и доказала се във времето. Телефонът е с 2,4-инчов QVGA резолюция екран, не е тачскрин, няма тачслой, така че видимостта по ярка слънчева светлина е много добра. Има D-pad за навигация, двата клавиша ляво и отдясно, както и двата Action Key също от ляво и отдясно, които са хромирани, както и D-pad-а, което допринася за добрия дизайн на телефона. Отзад е 2 мегапикселата камера, капака на батерията е метален, алуминиев по-точно, в същия цвят, който е телефонът отпред. Ние имаме сиво-синия вариант, но също има и златисто бял, както и розов цвят на Nokia C3. Отляво е микро USB порта, както и слота за микро SD картата. Няма копче за усилване и намаляване на звука. Отгоре е стандартния аудио жак и порта за зареждане. Не може да зареждате през micro USB порта, както на доста телефони на Nokia. Тук интерфейсът S40 е маскиран като Symbian. Целият телефон изглежда като E-Series, но е доста по-ефтен и не е с Symbian, не е с S40. Нека да разгледаме клавиатурата, която е основната добавена стойност тук, както и интерфейса. В началото мислехме, че ще е доста трудно да се печата на клавиатурата, тъй като устройството е доста малко, но тя е леко завита надолу, както виждате, изкривена, което прави нещата по-лесни за печатане. Копчетата са също така като купол и се намират доста лесно, дори с малко по-дивели пръсти и с малко време прекарано с клавиатурата може да се научите да пишете доста бързо, не е като BlackBerry, но всъщност е нещо доста подобно и няма никакви оплаквания от клавиатурата на Nokia C3. Така изглежда интерфейса на Nokia C3. Изглежда като Symbian, маскирали са го от Nokia, но си е S40. Най-интересното тук са тези три ленти. Началният екран е активен. Имате лентата най-отгоре с връзка към любимите ви контакти, най-отдолу за икони за връзка с любимите ви приложения. А по средата излизат апдейти на живо от социалните мрежи, в които имате акаунти, Facebook и Twitter. Може да ги следите директно от началния екран, което е най-близката форма на уиджети на началния екран, като си има предвид, че телефонът е с не е смартфон, ами е с S40 и няма мултитаскинг, разбира се. Така изглежда менюто. Също едва ли не е като Symbian, но не. Календарът е лесен за използване. В ляво е календара, в дясно са събитията за съответния ден. Има Ovi Store. Друго интересно приложение е Communities, което апдейтва статуса ви във Facebook или Twitter в фонов режим, докато ви вършите нещо друго. Има доста полезни приложения в Nokia C3, но естествено това не е смартфон, така че не може да вършите много неща едновременно. В заключение можем да кажем, че ако се търсите телефон с доброто качество на Nokia за говорене, както и за изпращане на SMS и имейли и да следите социалния си живот през Facebook и Twitter направо на началния екран, Nokia C3 има чудесна цена, за да върши точно това и можем горещо да го препоръчаме в този ценови сегмент. Това беше видеоревю на Nokia C3 от Phone Arena. За повече детайли може да ни посетите на phonearena.bg.